А креп се аз. Еми... Аз знам, че няма спреш, въпросът е защо. Тогава като ми пратиш линк, и не ти пусна песента и никой не я преведе, коя е, да не ми се сърдиш после на мене, че не ти пускам песни. Бате, вчера влизам вечерта в Дискорд, в 1:30-2 часа влизам в Дискорд. Вълка, Митака и Кришко Пая седят и си говорят. Викам, какво става тука, бе? И Митака седи ми вика, абе седиме, обсъждаме тук дали да ти пуснем един гол за E38, вика, или едно чучоне. Да седем, да ти събереме пари, да купиш една така кола за доставки. И аз, what? Викам, вие сте сериозно ли, бе? Вика, да, бе, ама вика, още не сме решили, вика, каква кола. Вика, да седеме да ти пуснеме. Викам, как така, бе, хора? Викам, как така ще просите, викам, за да седеме да купиме кола за трима. Викам, понеко ще просиме, викам, пуснете за E30. Не, бе, баме. Това е W мод, бате, виж. Мисли за шефа си, брат. Колко хора от вас мислят за шефа си, искам да питам. И хем хибрид, нали? Да, ма виж сега, това ще е от... Ако тази кола от стрима, братле, то ще е як. Бате, кой би си дал парите да седна да си купа кола, братле? Спрях стрима, какво да стане? Сега ми не знае име, с камър съм бил. Здрасти, още. Като човек станал преди час и половина от леглото, май съм добре. Между другото, била ли сега такова нещо да нямаме поръчка? По принцип няма ли да е яко, ако седнем и да купим едно трабанче, да разнасяме с трабанча?
Даже е по-бюджетно. Що 1,6 бе? На Трабанта може му набием 1,9 бате. На Трабанта може му набием 1,9 бате. Ама трябва да намеря някой майстор, къде ще мога да седне да го насади. Ние преди години с братовчет ми мислехме да направим такова нещо. Добре, сигурен си, че не беше банан. Не ми доказвай нищо. Вчера като ликнах номера на жената, нали сгасих стрима и тя седи и сяда до мене, викам, знаеш какво? И тя вика, какво? Викам, ликнах ти номера. И тя седи ме гледа и ми сме. Ми вика, ако някой ми звънне, вика. И седи и ми се смее. Бате, аз не си представям толкова някой да седне да ти звънне, ако ти види номера, колкото бате някой да седне да ти качи номера някъде в интернет, разбираш. Бате, нали знаеш, че има решение на този проблем, брат. На непознатите номера, бате, седиш и слагаш забрана да ти звънат, бате, и
си поръчка, бате.